Намираме се на водохващането, което е на Манастирска река. Малко по-надолу тя почва да се казва Новоселска, минава през Ново село Кюстендилско. В момент на тотално пролетно пълноводие. Има рибен проход. Горе-долу прилича на нещо, доколко правилно е изграден, не може да се прецени със сигурност. Там, където той отива в реката, доста трудно проходимо за риби, защото е много плитко. От друга страна излиза вода и от канала, която осигурява в реката някакво водно количество, което за пролетното състояние е окей. Сигурно ще правим такъв клип и есента да видим как изглежда.